Кога е кафетата? Васко е изключен от всички училища. Какво да правя? Кога ще се върне? Майко. И ако този път някой знае нещо, отговаряш лично. И на тях ли да ни казвам? Че най-вече на тях. Разбрах. Тече, всичко тече, времето няма бряг, няма как. И тъй, всяко момче, всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Всеки малък мъж мечтае миг поне да е силен и сам, а морета да не са до колене, дори на голям. Растем и пак ще растем, но заедно с теб, приятел с теб съм днес и утре и до края. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тате, ама никой не е бил тук. Как никой? Ами от нашия клас. А, даже от съседния. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй, всяко момче, всъщност не бъдеш мъж, поет или моряк. А морякът иска да е капитан, смел капитан, капитанът иска да е Магелан, поне Магелан. Расте и пак ще расте, но заедно с теб, приятел с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тате, скъпо ли струва автобус тук? Скъпо, ама не е там работата. Един град не го ли кръстосаш пеша, сега едно, че не си бил там. Айде. Давай, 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 ти ще ги кара тук като бесни. А колко скъпо? Колко? Може и 5 и 10 химикалки да купиш тези пари. Зависи от химикалките. Татко, има ли паметник на Васко да Гам? Къде? Ами тук, Барцелона. А, тук няма. Виждаш ли с каква черупа Христофор Колумб открил Америка? Това като нашите рибарските мълни. Не. Дай тук една. Фори продава праско. Кой? Един от нашия клас. Фори се казва. Ей, аз забрах. Какво? Къде ще ги пуснем? Ама ще трябва да залепим марки. Откъде ги намери тия картички? Чич Антон ми ги даде. Казва, че ще ми даде още, обаче сега ти я стигат. Това ще направи Антон. Ти знаеш ли колко струва на марка до България? Колко химикалки? Колко са? 8. И за кого? И за мама, Иво, Красимир. По-отделно? А, заедно. Добре. Ами за другите? Приятели. А ти много приятели имаш. Добре, Фори, ами другите? А, Фори не ми е приятел. Да му дам да се разбере. Ще има да се пули.
Може да не ги пускам всичките. Хайде. Гледай! ¿Qué van a desear? Coca-Cola. ¿Dos Coca-Colas? ¿Dos? ¿Una? Uno. Uno, muy bien. Muy bien, ahora. ¿Cocas, va? ¿Qué cocas? ¿Me voy a decir cocas? Какво ли мочето? За какво? Да вдигнат цената за какво? Лед сложени и сламка. Не се засетили само да бутнат по едни кастанети в сметката. Студена ли я барем? Замина, не ми си пи повече. Това е плаца за Торас. Тук стават борбите с биковете. Това ли? Да. Арена де Барселона. Точно така, Арена де Барселона. Тате, хубав ли има сладоледа? Да, бе,
кой ги знае? Buenos días, señores. Искаш ли? Ми... От кой? От този. Сеньор. Жълтия. Un helado usted cree. Dos sladoledos. Dos sladoledos. Sí, muy bien. Uno para el niño. Y otro para el uno. Señor. Sí. Y tengo un bebé. La vuelta. Gracias. Adiós. ¿Qué quiere un señor? Señor, dos paellas. Dos paellas. Un vino tinto. Un vino tinto. Y una limonada. Y una limonada. Muy bien, ahora mismo. Atica. Ya se prevesti tú que debe te puti некой. Ама ты знаешь испански? Скъпа ли им е храната тук? Давай. Човек не живее 1000 години, бе. Aquí tienen su paella, señores. ¿Eh? Buen provecho. Gracias, señor. Esto tú es un vino tinto de tu semi se fuga kilo. Ci vedo много хубаво и скъпо. Я за мия парача да ми штракнеш. Чикиро пак ще рече, че лъжа. И фори е същи. Cuenta, por favor. Gracias, señor. ¿Что ги носят така сметките? Как? Ами така, загънати. Защото сметките не са им загледани. Много ли парите, Жули? Иди ти сега. Нали ти казах? Човек не живее 1000 години. Я. Айде, раздраве. Ла уърта, сеньор. Но. Няма нужда. Мутас, грацис. И той е човек. Нека и той изкара някой друг лев.
Не зяпай нагоре, а гледай този площад. Тук е станало сбогуването с интербригадистите. С кои? Чуждите доброволци, дето са се били за републиката. Имало и българи. А, знам. Ще искаш стар помня да ти разкаже. Брат му е загинал тук. Грация, сеньора. Татко, ела. А, искаш ли? Фори ще се пупне. Ама за това е Фори, бе. И без това се канах да ти донеса. Всички от кораба си изписаха имената. Васко Фотев, а? Какво? И танцорка ли искаш да си изкараш? Аз не, ама имам една съученичка. Аха. Ами, Фори ще се пукне ли от яд? 100 на 100. Синьора, дайте уно и от тия. Здравейте, здравейте. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, баща ти през целия си живот не е пазарувал толкова. Ага, не съм. Васко ти каже как знам да харча. Ама много пари спотрошихме. Абе, карай. Забравихме да вземем само един куфър. Влизай! Здрасти. Здравей. Дребно е. За двамата юнаци само по едно автомобилче съм взял. Адресът е написан. Блазяви, докато се опърнеш и си от дома. Оле! За жене. Ще се зарадва. И това е за жене. Ами. Ами, Васко. Ти кога дойде в Испания, кога стана Торедор, бе? Патко Камино Васко Фотев. Патко Алкалде. Боцман Слави Фотев при капитана. Хайде, боцман. Повтарям, боцман Слави Фотев при капитана. За какво може да го вика? Абе, началническа работа. Вечерята ще бъде на горната палуба. Капитана черпи за рождения си ден. Той мина. Ама сега нали сме на рейд, да можем да се съберем всичките. Айде, обличи се. Абе, за какво може да вика капитан? А, ще имаш да вземаш. Нищо не казва. А, знаеш, ама не казваш, така ли? Така е. Но се готви за нещо не много приятно. Как беше? Бомба. Какво обидвахте, нема ви тук? Паела. Не знае да правя. Аз да приправя паела, ще видиш какво е паела, ла перелада. Сядай тук до мен. Ела тук, той ще е с мен, за да си говорим. Той ще е с мен. Работа имаме да вършим. Хайде. Хайде моля, сега. Моля. Слушай, Раско. Ако видиш майка ми и баща ми, да не вземеш да им разказваш разни подробности. Няма. И на жене няма да казваш. Няма. Кажи им, че малко ме е тъжно за концертите, дето ги правихме вкъщи. Абе, изобщо... Добре. Пък, като се върна от пристанището, право в консерваторията. Хайде на масата! Хайде. Давай. Да вземем да те скрием ние този път, а? И никакво заминаване. След вечеря ще ти дам едно писмо. Добре. Капитана. Ако направят проверките на време, може да тръгнем радостно. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, момчета. Здравейте. Здравейте. Я да видим сега с какво ще ни нагости бай Георги. Както наредихте, другар капитан. Най-обикновена скромна вечер. Не от най-скромните, но не си.
Ако стой до мен и не върне. Татко, още ти нещо? Другар Йонтов, бихте ли съгласили и вие? А, вие? Това си е ваше дело. Другарю капитан, приемете този малък кораб. Екипажът обаче е твърдо решен на 70-ти ви рожден ден да ви подари много по-голям. И както върви, на 100 годишната истински. Благодаря. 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 Тъкмо ще има какво да си гледам вкъщи. Като ми кажат сега, честита ти пенсия, капитане. Още дълго ще ни водите и него, и нас. Няма лесно да се отървете. Дайте. Майка! Другарю капитан, от името на... На кашаварите. Да, на кашаварите. Ви честитим рождения ден с тази торта. Шест палубна торта. И ви моля да ми извините, да ми простите за това, че... Без разрешение се вмъкнах на кораба. И си отваряйте очите, друг път да не ви се случи същия номер. Изповядайте. Благодаря. Шегата е шега, но този малък човек, дето донесе тази голяма хубава торта, е изключен до края на годината от всички училища в града. Ама как така, бе? Как така ще го изключат? Без да ни питат нас. Как така? Къде се го изключили, що ще бърза да се връща? Край на вахтата! Другари капитан, честит рожден ден. Благодаря ти, да си жив и здрав. На здраве. На здраве. Свършихме с товарите. Славе? Славе, дай по една цигара. Взимайте бе, Славе черпи. Татко, нима съжаляваш. За кое? И за това, че останах. Ясен е. Седни малко. Трябва да ти кажа нещо. Аз не съм боцман. Наказаха те заради мен ли? Не, не. Никога не съм бил боцман. Глупости. Не са глупости. Беше малък, не разбираш. Мислеше, щом съм на корабите, значи съм капитан. Ама и мен, що ми трябваше тогава, да ти казах, че съм боцман. Ама нали ти, нали на тебе, капитана?
Нали на тебе капитана каза боцман Слави Фотев при мен? Те всички ми казаха боцман заради тебе. Мислех си да го си тука. Кой тогава е боцман? Антон. Чичо Антон? Той. Сега вече знаеш истината. На вахта съм. Чичо и Антон няколко пъти ме смени тези дни. Е, сега ми е по-леко. Казах ти всичко. Айде. Как е боцване? Заповядай, Славе. Заповядай. Да ти е сладко. Нещо ме боли. Славе, си не спи ли, бе? Спи. Добре. Защо не дойде да закусиш? Ми, не съм главен. Сбъркаме Майолич. Защо? Няма казвам, отклонение. Сбъркаме, че се поведаме по акъла на Слави Фотев. С това боцманство. Сега излиза, че сме се подиграли с момчето. Той една лъжа винаги води до друга. Програмата готова ли? Да. Даже Атанасов художествено оформление е направил. Нека да я донесе. Юнга Васил Фотев веднага на капитанския мостик. Значи при мен е и събота. А за изпълнението ти ще отговаряш. Мисля, че се занимаваме повече, отколкото трябва с това хлапе, другар капитан. Да ви кажа право, аз като бях малък... Той като бил малък. Като че ли сега си много голям.
Не обичам да гледам хора, които се шматкат насам натам и си губят времето. Ама аз сутрита бях. Сега аз говоря. Отутре започваш редовни занятия. Ето ти програмата. И само да разбера, че не се изпълнява както трябва. Да му правиш сметката. Добре. Разбрано се казва. Разбрано, другаро капитан. За какво те вика, капитан? За програмата. Третия помощник за учебниците. Това какво е? Програма. Васко. Слушай, Васко. След време ще се смееш на къл си. Помисли само, ще видиш, че нищо не е станало, кой знае какво. Това отиди и укажи на Фори. Може и пред целия клас. Да видиш тогава какво значи те фана в лъжа. Бледа, какво стъчи? За мен? Ага. Почерпката не е задължителна. Благодаря, бай Коля. Другарко Митренска, прощавайте за необмислените постъпки и за безпокойствата. Ще направя всичко възможно да не се срамувате заради мен. Ваш ученик Васил Славов Фото. Тихо, бабо Регени! Има писмо от вас! Чуйте! Привет и от Палма де Майорка! Светът е прекрасен. Мъжно ми е за вас. Васко, мъжно ме значи. Ех, Палма де Майорка значи. Фори, Палма де Майорка, а ти къде си? На последния чин къде? Абе, аз смахте от тук. Те го изключиха, а той е Палма де Майорка. И аз имам капчка. А, от Генуа. Ех. Здравей, Женя. Привет от Генуа. Мъчно ми е за теб. Моряшки поздрав. Ние се съсипваме от дупкана, той се разхожда, човек. Пари, а ти не вярваш ли бе? Ако искаш да знаеш и на мене писа. Можеш и да четеш. Поздрави от Ливърпул, Васко. Леле, той е бил в Австралия. Фангия, бе, нане. А ти имаш ли? Може и да имам. Може, ама нямаш. Ако имаш веднага, ще се похвалиш тука на всички. Плюс това, аз Васко винаги съм го уважавал. И той мене. Но не винаги се е личал. Сигурно ще ѝ донесе подаръци. Няма начин да не донесе. Той ми е път, когато никъде не ходи, донесе. Те сега ли? Ами като разбере, че е изключен. Ама и ние сме ни баби. Нищо не направихме. Аз каквото можах, направих. Припев няма ли?
Има. Пивата с биба баба. С какво? С биба баба. Дай да го чуем това биба баба. Тази нова ли е? Да. Хайде, ела сега при мен в кабинет. Саме ли с делегация? Междучасието свърши. Останалите в клас. И сега според тебе какво трябва да се направи? Да отмените наказанието и да върнете Васко в клас. Ордени и медали не се ли предвиждат? Не. Слушай, Евгений. Нито искаме да спираме стремежите ви към морето. Нито искаме да режеме на чайките крилете. А що се отнася до поледа право да върнем 7Б Васко Фотев Славов? Името се обърна заради рибата. Да. Всяко ненаказано провинение, Евгений. Отваря вратите на 10 нови. Ще трябва да го разбереш. Чити. До директора на училище Георги Сава Раковски, Варна. Добре, директор, разрешете Васил Славов Фотев да си вини изпит като частен ученик във вашето училище. Екипажа на кораба Царевец поема задължението да го подготви и да му помогне да поправи поведението си. С уважение, капитан Георги Батулев. Това е нещо друго, нали? Да. А сега в клас. И още нещо. Песента е хубава. А чия беше идеята? Да я разучите. На всички. Добре, Евгений. Скоро е празника на патрона на училището. Очаквам от тебе от класа да ни изненадате. А до година Васко може да бъде пак при нас. Кажи, че аз съм те забавил. Ще кажа другава, директор. Хайде. Довиждане, другава, директор. Довиждане. Поздрави от Канарските острови. Ти защо четеш писмата ѝ? Защо ги чета, нали? Ето защо. В дългите дни, когато не съм на вахта, често мисля за нашата лодка. Да не се сърдиш, но тогава ми приличаше на малка глесла. Скоро ще се видим отново. Васко. Поздрави от Канарските острови. Ще го удуша като канарче. Не бързай. Здравейте. Що мълчите? О, мама много е хубав. Имаш писмо. Къде е? Кой е този? Васко от нашия клас. Дето избяга на кораба на баща си. Ало, Соня, и аз получих. Амия? От Канарските острови. От Канарските острови.
Момент. Влез. Че кога стана три? Какво имахме за днес? Географски пояси. Знаеш ли? Не знам ги. Виж какво, понеже имам работа, иди при старши помощник, как ти изпита. Разбрано, другаро капитан. Хайде. После ще проверя. Разбрано. Юнга, освояваш моряшката походка. Коя е тя? Разкрачена. Полюшка ли те повече и по сушта така ще вървиш. По това се познават моряците. Как върви учението? Ами, стар пола ме похвали. Ако ти се додрайфа, дишай дълбоко. И най-важното, викай си, нищо ми няма. Нищо. Хайде. Другаре, капитан. Сигнал. Умираш човек на борда на гръцки кораб. Ние сме най-близко. Трябва. Предай, че ще окажем помощ. Нека доктор Чуклев да се качи при мен на мостика. Как е положението, Чуклев? Разбрал ли нещо за... Сигурно е апендицит. Може и перитурит, ако не е нещо друго. По-точна диагноза не съм чул. Тебе ти викат за помощ, а майче ти самия се нуждаеш от помощ. Ще се оправя. Трябва да избера инструментите. Старпом, радар. Дяволско време. Корабът е на 12 кабелта дясно по носа. Машиното. Втори механик Киров слуша. Най-малък напред. Готвят лодка номер 2 за спускане.
Лодка номер 2 готова за спускане. Повтарям, лодка номер 2 готова за спускане. Ще прибежим на трикабелта. Да поддържа връзка с гърците. Радиста, поддържи връзка с гърците. Чакаме така, колкото може. Пък дано Нептун се седи на задника. Прибирай се в каюта. Нищо ми няма. Нищо ти няма. Десет градуса в дясно, Рудо. Разбрано. Така дръж. Десет дясно, така държа. Юнга! Още ли искаш да ставаш, мрек? Защото Панчо Ладигеро вече не ще. Освен, че помръща и плаче. Защо не се прибереш? Какво ти е? Нищо няма. Вече сме на трикабелта. Ще продължим до 2. Всички свободни от вахта на палубата. Внимание! Свободните от вахта на палубата. Повтарям, свободните от вахта на палубата. Другаро капитан, не смятате ли, че сме много близко при това вълнение? Какво предлагаш, Тарас? Не стоим да се гледаме отдалече с гръцкия кораб, това ли? Теорията е едно, а практиката друга, Тарас. Бягай долу при екипажа. Слушам, другаро капитан. Екипажа на лодката. Още 3. Аз добре.
разрешат. Какво? Да поема командването на лодката. Добре, Тарас. Тъкмо ще излезеш от теорията и ще влезеш малко в морето. Бягай. Нищо няма. Хайде, прибирай се в каютата. Хайде. В каютата. И някой. Казвам, че нищо няма. Той... Какво? Кой той? Капитана. Изгони му от палубата. Лапай! Какво? Какво баща ми? Дръж се! Дръж се! Ти не ме гледай, че побръща. Иначе нищо няма. Какво баща ми? Ами тъкмо да запалят мотора, като удари една вълна, лодката щеше да се залепи като тахтава за борда. Какво е това тахтава? Дървеница. Знам. Какво баща ми? Предай връщането на нашия екипаж след стихване на бурята. Мястото ще уточним допълнително. Аз съм на мостика. Всичко е наред. Разбрах. Нищо не си разбрал. Най-страшното е било после прикачването. Кога ще се върнат? Само не искай да е веднага. Ама Фотефа... Мина ли ти? Мина ми. Празнуваме ли? За какво да празнувам? И аз това питам. На физкултура не си бил. След 15 минути има час по математика. Ама нали се връщат? Нали посрещаме? Тия номера ще ги продаваш на сушата. Тук законите са други. Мина ли ти трайфането? Мина, ама... Ама? Ти от сушата си гледат кефа. Ага. Да дойдат тука, да видят какво значи ти се пръсне мозък от учени. Учи, учи. Тия кораби от учени хора се водят. Айде. Пил, пил. Викат ме. Как е, Юнга? Добре, ще трябва да се учи. Mm-hmm.
Поздравяват ме. Какво, Юнга? Искаш ли да погледнеш? Тягай горе. Разбрано. Добър ден. Гя сас. Заповядайте. Капитан Скрюс Арвантидис. Капитан Батурев. Есис глетосите ми атропени зои, капитане. Вие спасихте един човешки живот, капитане. Това е наш моряшки дълг, капитане. Авто, ине, дикома, скатико. Са в Христо, подавате с кардиазм. Благодаря ви. Жив и здрав. Сърце. И гатре са в Христо, параполи. Са в Христо, поли. Са в Христо, параполи. А къде е Рупча? А? Е, натам, в тая посока. Само, че сега не се вижда нищо, защото има омара. Юнга, майка да обърна целия кораб да те търси, айде. Се. Видя родна земя и забрави всичко. Ще я пазиш за спомен от майката на кораб. Като документ, че си завършил с отличие трудовото обучение. Благодаря ти. Афори!
Некерче такова. Какво си ми донесъл? Другаро капитан. Другаро капитан. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви за всичко, другаро капитан. Ей, Юнга, а сега изпитите. Избележника при мене. Ако съм на път, да ми се докладва веднага. Хайде. Разбран, другар капитан. Довиждане, Васка. Довиждане. Пък за морето има време. Довиждане. На добър час. Не беше ли малката ти дъщеря? И още е Йонич. И Атанасов. Ах, колпазанин му, колпазанин. Паска. Ей, лъвчето. Я, царевец. Ти ли го написа? Чичукиро! Чичукиро! Страшната танцорка пустиня Динчето. Васи де Торес Монументо, Екстраординария Корида. Пако Камино. Васко Фотев. Пако Алкауре. Перицерът на печалния образ Фори. Внимание, танцов глед, ще танцуват испанската огнена танцорка в гости на Динчето и безстрашният торадор Васил Славов Фотев Васко. Ту, Васко в гостина! Ау, царевец. Откъде го имаш? От кораб. Един от моряците ми го подари. Той ги прави. Корито познае какво значи бачи на български получава тази кутия бомбони. Значи никой. В такъв случай кутия да се остава за Динчето, а бачи са чисто и просто целувки. От кого са? От Васко. За Динчето бачи, от Васко значи. Честит рожден ден. Заповядай. Мерси. Заповядай. Казал съм, че е брат на Соня, да знаете. Е!
всички там. Къде? В Лидърпул, къде? Само Барселона и Генуа съм. Тогава защо моята картичка от Лидърпул? Иска да те досам. Беше ме яд на тебе тогава. Картичките ми играли, че Антон. Боцмана на кораба. Какво? Да не искате да ги яде Оня, дето е брат на Соня. Така да е. Защото и аз нас малко да се влюбя в това тинче. Даже мисля, имаш такова нещо. Вземайте. Да измислиме нещо. Следващото лято. Ще трябва да измислиме.